съдебния процес? Как той е приключил. Той е приключил. Да връщат мандата и да вървиме на избори. Стига това шоу. Шоуто трябва да свърши. Разиграват българския народ. Едно обещавам. Аз, Делян Певски, ще дам истината за всички на хората. Моята кампания ще бъде развенчаване на целия политически модел. Хората трябва да видят истината и да получат ново начало.